Здравейте! Днес ще си говорим за Obsidian. Един инструмент, който обещава нещо голямо, да ни помогне да организираме дигиталния си хаос и да си изградим така наречения втори мозък. Познато ли е това усещане? Имаме големи амбиции, големи цели, но в ежедневието си сякаш жонглираме с твърде много информация. Мозъкът ни е пълен с отворени прозорци, прескачаме от задача на задача и накрая губим фокус и енергия. И точно тук идва концепцията за втори мозък. Идеята е наистина проста, но пък много мощна. Представете си нашия истински или първи мозък като процесор на компютър. Той е страхотен в обработката на информация в реално време, в мисленето. Но когато се опитаме да го използваме и като склад за всичко, задачи, идеи, факти, линкове, той просто прегрява. Вторият мозък е като външен хард диск. Той съхранява всичко това, разтоварва процесора и го освобождава да прави това, в което е най-добър, да бъде креативен и да решава проблеми. Добре, а как се изгражда този външен сторидж? Тук на сцената излиза Obsidian. И нека бъдем ясни, това не е просто поредното приложение за бележки. Различно е. Ето как го описват самите създатели. Тук има две ключови думи – лично и гъвкаво. За разлика от повечето други платформи, които искат да ни вкарат в техния кълъп, Obsidian дава контрола изцяло в нашите ръце. И всичко се базира на няколко фундаментални принципа. Първо, данните са си наши. Те седят на нашия компютър в обикновени текстови файлове, а не на нечий чужд сървър. Това означава, че ще можем да ги отворим и след 20 години. Но най-важното е третият принцип – свързването на идеи. Тук не става дума просто да сипваме информация в папки. Всяка бележка може да се свърже с друга. И така се създава мрежа. Мрежа от нашите собствени знания. Точно тук се случва магията. Започваме да виждаме връзки между неща, за които не сме и подозирали. Но ако това са основите, то истинската спираща дъха сила на Obsidian се крие в неговата екосистема от плагини. Тук нещата стават наистина интересни. Само вижте това число. Над 2700 плагина създадени от общността. Това означава, че можем да превърнем Obsidian в почти всичко, което си представим. От супермощен менеджер на задачи, през личен дневник до инструмент за писане на роман. Нека да видим няколко конкретни примера. Да започнем с хората, които обичат всичко да е под конец, да има ред и организация. С плагини като Tasks и Kanban, Obsidian се превръща в пълноценна система за управление на проекти, която по нищо не отстъпва на специализираните инструменти. А с Periodic Notes, създаването на дневни, седмични или месечни бележки за планиране и рефлексия става просто детска игра. Добре де, но не всеки мисли в списъци и таблици, нали? Ами хората, които мислят визуално с карти и диаграми, Obsidian има решение и за тях. Excalibur, например, позволява да се рисуват и скицират диаграми директно вътре в бележките. MindMap пък може да превърне всеки списък в интерактивна мисловна карта. Но може би най-уникалната функция е вграденият Graph View. Той показва визуално как всички наши бележки и идеи са свързани една с друга. Това е като да погледнем карта на собствения си ум. Инструмент не е просто за организация, а за откривателство. И накрая, за тези от нас, които обичат данните, които искат да следят навици, да измерват прогреса си и да се развиват. С правилните плагини, Obsidian може да се превърне в истинско табло за управление на живота ни. Можем да следим всичко, от прочетените книги и изпитата вода до навици и цели. Така се създава една жива, дишаща система, която расте и се развива заедно с нас. Добре, имаме супер мощен инструмент с безкрайни възможности. Но как цялото това нещо се сглобява в една работеща, смислена система? Един от най-популярните методи се нарича пара и е гениален в своята простота. Идеята е да разделим цялата си информация в 4 основни категории. Проекти, нещата, по които работим активно в момента, области, отговорностите в живота ни, като здраве или финанси, ресурси, теми, които ни интересуват и за които събираме информация, и накрая архиви, за всичко, което вече не е активно. Така лесно можем да организираме всичко в Obsidian и да свързваме информацията между различните категории. И каква е крайната цел на всичко това? Този цитат от един потребител във форума на Obsidian го обобщава перфектно. Когато умът е спокоен, че всичко важно е записано и организирано на сигурно място, тогава той е свободен да се фокусира изцяло върху настоящия момент. Това намалява стреса и всъщност ни прави много по-продуктивни.
Разбира се, нито един инструмент не е идеален за абсолютно всеки. Затова нека да бъдем обективни и да разгледаме и силните, и слабите страни. Тук виждаме един интересен парадокс. Най-голямата сила на Obsidian, неговата безкрайна гъвкавост и възможности за персонализация, може да бъде и най-големият му минус, особено в началото. Има стръмна крива на учене, изисква се време и желание да си го настроиш. Не е като други приложения, които просто отваряш и започваш да ползваш. Но ето го и въпроса за $1 милион. Струва ли си тази първоначална инвестиция на време? Ами, данните от потребителските ревюта са повече от красноречиви. Невероятните 97% от хората, които са го пробвали, го препоръчват. Това е феноменално висок процент на удовлетвореност и показва, че усилието в началото се изплаща многократно в дългосрочен план. И така стигаме до финалния, най-важен въпрос. Obsidian не е готово решение от кутията. Той е по-скоро като конструктор Лего. Дава ни всички части, но ние трябва да си построим системата, която работи перфектно за нас. Така че въпросът не е дали приложението е добро, а дали някой е готов да инвестира малко време, за да си изгради инструмент, който е буквално продължение на собствения му ум.